Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Need for Speed Payback. Първото състезание, с което ще започнем, е драг. Малко да загреем. Ами, оказва се, че няма да бъде точно драг рейс, понеже ще бъде за време и няма да се състезавам с абсолютно никой. Обаче проблемът е, че има изключително много завой, а знаете драг колите колко са зле в завоите и колко трудно завиват. Ето сега тук, например, всеки път трябва аз да дърпам ръчка, когато има по-остър завой, а този трафик е отвратителен! Оле-ле! Добре! Ще бъде наистина много-много трудно за мен. Но, опа! Трябва да се справя по някакъв начин. Той чудо няма управляване! Как можаха да ми летнат такова състезание? Аз пък как можах да го избера точно него за начало? Ех, да му се не види. Газ, ой, той колата почи се завъртя напълно. Няма що. Оп. Колко вече? 8 км. Е, да му се не види, бе. Добре. Май ще имаме права. Супер. Да наваксаме малко време. О, йофроуд. Ами супер, красота. Чакайте! Ле-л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 е! Е, това как можех да го предотвратя? Разбих се в шивания стълб. Ах! Отново! Голям завой! Да, благодаря камиони, че ме спирате. Задължен съм ви. Това е най-отвратителното състезание, което съм играл до сега в тази игра. Просто... Много го мразя. Не, насрещното, добре. Горе-долу се получи. Атака! Ето това е сега. Магистралата. Ох, що за магистрала, бе? Също има остри завой. Газ. Аз не мога да си използвам нитрото. Просто то... Не! Тук се разминах на косъм от един доста сериозен сблъсък. А не искам два пъти да се халосвам в едно състезание. Оли-ли, тунелче. Стой! Дяско! След това пак надясно. Виждате ли, нитрото ми е винаги пълно. Няма къде да го използвам. Ето сега може би. Уху! Чакайте обаче, влязох малко в черният път. Не малко, а доста сериозно. Няма значение, малко повече фън. Фън обаче време нямам, така че трябва да се съсредоточа и да го направя максимално бързо. Така, оп. Газ. Ух, колко гадно го ударих. Пази се, ей! И ти? 18 секунди. Не искам да се провалям точно на края. Толкова много километри изминах. Газ. А, ще успеем, добре. Ах бе, разкали се от пътя ми. Финиш лайн! За 3.47. А така. Ето че е време да преминем към офроуда. Само че колата ми е с малко... под препоръчителното ниво, но няма значение, ще се опитам да се справя. Така... Да видим какво са ми подготвили... Хайде, пичове! Ще ви скъсам! Независимо, че съм малко с по-бавна кола от вашата. Така... 6 км, добре! Най-накрая малко по-нормално състезание, а не 10 часа аз да играя едно и също. Абе, ти с тази трабанка ли ще ме скъсаш, бе? Ле-ле-ле! Мале, това чудо върви повече от... Хик шестицата ми, бе! Газ! What? Нямам думи. Бог знае какво се крил долу под двигателя и... Мразя го! Газ до дупка! Ле-ле-ле-ле-ле-ле, погледнете само как дърпа, бе! Май ще трябва да читваме, а? Какво ще кажете? Let's go! Така, ето че вече съм първи.
Само че трябва да продължавам с този чойт, за да си задържа първата позиция, че този пич наистина ще ме скъса. Опа, тук имаме завъртане. Така, все пак сме софро от кола, мога да минавам почти от всякъде. Леле, тук стана катастрофа. Така. Всички се блъскат, не знам какво се случи. Но аз съм отново на първа позиция. Трябва обаче да побързам. Ето тук сега се забавих, можех да скъся на този завой. Но вместо това аз удължих даже. Колата ми не спира да дрифтва и ме дразни. Добре, ето сега скъсявам. Но въпреки това, оня пит с тая трабанка. Добре, изкара го от пътя. Падна настрани. Мисля, че изпусна чекпоинт. Или поне го позабавих малко. Остава 1 км. Трябва да си задържа лидерската позиция. Хайде, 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 хайде. Ах, много бавно набирам! Не, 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 не. Ще се наложи жесток туник на тази кола. Натам не знам как ще се справям. Но това състезание доста трудно го спечелих. Но, въпреки 12-те нива разлика, аз успях! Ами с тунинга успях да я вдигна до 313-то ниво, но както виждате препоръчително е 335-то, така че отново ще бъдем затруднени. Проблемът е, че на пазара предлаганите части не са по-добри от моите и аз няма как да си вдигна нивото на колата. Така че ще трябва да се справям за момента така, пък ако вече стане невъзможно да минавам състезанията, ще се наложи май да сменя колата с някоя по-добра. Но да видим сега как ще се справим с това. Оле-ле! Този път някакъв друг пич е на лидерската позиция. О, не, тунел са завой. О, този тунел е ужасен! Добре, тук ще скъся малко. А така, дай. Нямах нитро, иначе можех да имам и по-голяма преднина. Добър, че мога да мамя, което не е много хубаво де, но в моя случай е добре. Така, охо, дръпнах доста сериозничко. Газ. Боже, завивай. Тук скочих твърде много. И както виждате ме малко понастигнаха. А нещо по колата ми дрънка много сериозно. Айде. Опа. Този пич е плътно зад мен. И може би ще успее да ме изпревари. Их, ертама ми е много зле. Трябва да го понамаля мъничко. Скачам твърде много. Оле-ле, какви си тия тука водопади, чудеса! На тук никога не съм идвал. Много се забавих с този завой, ама много! Те дори там се удариха нещо. Оп, не гледам на къде трябва ходя! Ау! Каква брутална катастрофа! Но дори това ме изстреля малко по-напред. Което е добре. Трябва да се удрям по-честичко. Сега на къде да минам, добре. Другата страна трябваше, но тук изглежда, че е по-пряко. Завивай! Пази борчетата! Оле-ле! Имам голяма преднина. Малко съм спокоен. Така... Завивай! Виждате къде останаха. То като гледам тия, отзад само се борят. За първото място и за второто. Ама като гледам, майките се борят за второ и за трето. Защото мен няма да успеят да настигнат. Или пък аз ще се изложа и ще им дам да ми минат. Но не мисля. О, чип! Оле-ле! Къде отидох? Взех ли тъпия чекпоинт? Не. Колата е много зле в летенето. Какво стана, бе? А, това за чипа, добре. Еми! Финиш лайн! Имам 600 бона! What? Не знаех, че съм толкова богат. Понеже офроуд състезанията вече са невъзможни за мен, нивото, което си изисква е 350-то, опитах се, но това просто е невъзможно, докато не си подобря колата. А няма как да я подобря,
понеже в магазина не се продава толкова добра кола, а пък тунингът не ми го позволява. И затова минаваме към дракрейсовете. Така, дано тук е малко по-възможно да се справя. Пък да видим. Оле-ле. Така, позагубих малко скорост, понеже минах по черният път. Но ще успея. Добре. Много съм доволен от себе си. Така, приключихме с първото. Изискват се две победи за разпечеля, така че да започваме. Така. Ех, това накрая беше излишно. Спечелихме! Изглежда обаче, че не сме приключили до тук, понеже този евент включва две състезания. И този път може би ще бъде по-трудно. Да видим. Мене ме пусна почти в черният път, бе. Лейчи, съжалявам. Уау! Тук е малко игра на руска рулетка на това кръстовище. Така, оп. Леко минах в черният път, но спокойни сме. Ето, виждате, колата ми е пак под препоръчителното ниво, но аз се справям. Започваме с последния рунд. Вторият направо го прескочих, защото беше безмислено да ви го показвам. Естествено, лесна победа. Виждате горе в дясно, имам 2 от 2. Опа. Тия скокчета ми провалят шифтинга, бе. Оп. Перфект. И готови сме. 3 от 3. И нивото ми е 333-то. Ха-ха! Минахме го този евент. Бум! Остават ни още 2 евента до краят на драг рейсовете. И може би с тях другия път ще започна и ще ги приключа, за да успея да се отключа нови коли. И да се надявам, че ще отключа нова оффроуд кола, понеже нямам идея какво ще правя, ако не отключим нещо ново и по-добро. До тук ще приключвам с този епизод, надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и бричи бяхте. Бай-бай!